Честица цветница, приятели! Ето и Великденската градина в град Твърдица. Нека да започваме да я разглеждаме. Ето я и първата част. Ето я и втората част. Много интересно е направено, че са на дървета. Ето също тук. Много е хубаво. Може да дойдете на почивка. Много е ефтино тук в хотелите. Ето и великденските кошници са пълни с яйца. Голямото яйце, което има изненада. Ето много също хубаво наредено. И ето най-голямото яйце в парка на Великден. Чао хора, надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, разбира се, абонирайте се за канала. Чао!